Здравейте, аз съм Иван Ковгатак, тук ще разгледаме Grid Layout. Така че нека да направим един нов Layout и да намерим този Grid Layout и бъдете много внимателни да не изберете, момент само да го намеря, Grid View. Значи Grid Layout и Grid View са много различни неща. Така че не избираме Grid Layout и ще направим един нов файл и директно ще го отворя, няма нужда да правим някакви допълнителни параметри. Така че имаме съответния Grid Layout, имаме височина, широчина и очаква някакви елементи, които да бъдат позиционирани. Значи може да мислите за Grid Layout като Table Layout на стероиди. Значи Grid Layout е много прилича на Table Layout с тази разлика, че имаме много добри възможности за позициониране на елементите вътре в клетката. Защото в Table Layout, ако сте гледали видеото, там имаше малко затруднение по отношение на позиционирането на елементите в съответната клетка, плюс това имаше и ни такива неща, като че елементите се разтягаха до размера на колоната и всякакви такива чудеси. Grid Layout адресира тези, как да кажа, проблеми. Всъщност може да трудно, така не е коректно да се каже проблеми, защото това понякога е желано поведение, но Grid Layout предоставя различна възможност. Сега, важното, което трябва да разберете е, че Grid Layout влиза в Android от API версия номер 14 и нагоре. Тоест, от Android 4.0, включително, нагоре има Grid Layout. По-низките версии нямат Grid Layout, тоест не може да ги използвате на по-стари версии от 4.0. Така че трябва да го имате предвид това нещо. Сега, нека да започнем с примера да обясняваме какво представлява Grid Layout. Нека да вземем един бутон и да го сложим тук. Нека да вземем един втори бутон и да го сложим тук. За момента два стигат. И ако погледнем XML, вижте сега какво се получава. Първото нещо е, че се е появил един параметър Column Count. Брой колони. Тоест, ние трябва да кажем с колко колони искаме да работим. Тъй като Grid Layout мислете за него като таблица. Значи имаме редове, имаме и колони. Ние трябва да кажем колко колони искаме да имаме. В нашия случай искаме да имаме две колони. Всъщност, нека да ги направим три колони. И тук имаме два бутона. Всъщност, нека да ги направим направо три бутона. Нека сложа и трети. И тук всъщност имаме уж три бутона, а пък се виждат само два бутона. И причината за това нещо е, че двата бутона са един върху друг. Вижте какво имаме в съответните бутони. Layout Column, която е 0, т.е. на коя колона, в коя колона трябва да се намира съответния бутон и в коя ред. И в случая е казано, че това се намира в 0-ва колона, в 0-ев ред, и това е в 0-ва колона, в 0-ев ред, а това е в колона 2, в ред 0. Т.е. ако това нещо го направим на 1, т.е. да станат 0, 1, 2, вижте какво ще се получи. Имаме трите бутона. 1, 2, 3 бутона в 3 отделни колони, което е много важно. И причината едното да бъде изместено малко по-встрани са ето тези гравити, което всъщност е позиционирането, което за момента ще махна, за да стане по-ясен примерът, по-лесно да се разбира. И вижте как имаме три бутона. Ако взема, всъщност нека да им сложим просто лека промяна в имената, за да бъде по-лесно следението кое какво е. Ако взема още един бутон и го добавя тук, вижте как той, нека да го кръстим 4, ще бъде на колона 0, на ред 0. И понеже има позиция център, застава в центъра, ако махна позицията, вижте как веднага, без да го интересува, че на ред 0, в колона 0 има някакъв друг бутон, той директно застава там отгоре. Така че ние трябва да го сложим, че го искаме на ред 1. И ето веднага, той се появява на ред 1. Сващате ли каква е идеята? Просто определяйки тази колона и този ред, ние позиционираме елемента. Не къде се намира като поредност тук, а как е зададен като колона и като ред. Особено програмно това е много полезно, когато тръгнем програмно да правим някакви неща, да пипаме в ютата, там е много лесно програмно да кажем тогава, окей, искам този бутон или тази снимка или този чекбокс или каквото и да е било да бъде на едно точно тази позиция. Така че положението се определя спрямо в коя колона и в кой ред. И бъдете внимателни, ако сложите колона, която е повече от 3, примерно ако сложа че е в колона 3, получавам веднага грешка. Защото всъщност това се явява четвъртата колона. Ние сме казали, че имаме 3 колони и веднага става грешка, защото няма къде да го сложи Android. Така, другото нещо, което е много добро по отношение на Grid Layout е, че размера на колоните, всъщност нека да напишем тук един дълъг текст. Вижте какво се случва. Самата колона, цялата колона, бива разширена спрямо най-дългото съдържание, но всички останали елементи си спазват тяхното си поведение за широчина. Тоест не се разтягат автоматично. Нека да го обърнем така настрани, да се вижда по-ясно. Така че това също е нещо, което трябва да имате предвид. Колоната се разтяга, но не и елементите вътре в нея.
Това, което казах, че също е най-голямото предимство на Grid Layout, е, че имаме възможност за позициониране на елементите, много добро позициониране на елементите. И нека да отидем и да кажем Gravity и да кажем примерно Right. И вижте какво се получава. Този бутон веднага се премести в дясно. Нещо, което не можеше да правим с Stable Layout. Но това, което трябва да запомните в случая е, че позиционирането, независимо дали е Top, Left, Right, каквото и да е било друго, е в рамките на съответната клетка. Това е. Значи това е размера на клетката. В рамките на тази клетка ние можем да позиционираме бутона. Всъщност, ние можем да позиционираме и извън нея, но не е правилно с използването на Grid Layout. По-добре да използваме релативен тогава. Така че това, мислете, че това е правилният начин. Трябва да позиционираме единствено и само в рамките на съответната клетка. Така че с Gravity работи тук съвсем спокойно и тук може да се решим проблема. Ако Table Layout ни доставя това, което имаме нужда, Grid Layout обикновено ще го направи. Нека сега да разгледаме този вариант. Ако искаме ето този бутон, по някаква причина да го сложим най-въвдясно. Сега, ако отида пред този бутон и му сложа Gravity, т.е. Layout Gravity Right, вижте какво ще се случи. Всъщност нищо няма да се случи. По една много проста причина. Той се намира в колона 0. Никъде другаде. Т.е. този елемент се намира в колона 0. И той се мести само в колона 0, но той е с размера, той определя размера на колона 0, защото той е най-дългия елемент в тази колона. И аз като му кажа премести се в дясно, той няма къде да се мести, защото той е взел цялата. Така че това, което трябва да направим, ако искаме да го преместим, е да напишем call span, layout column span. И да кажем, че искаме да го спанним на две колони. И вижте какво се получава. Всъщност, тук има един малко странен ефект, защото този елемент сега в момента направи call span на двата реда, то тогава вече той не определя дължината на тази колона и горните се събраха. Така, нека да го направим на 3 и всъщност вижте какво ще стане. Тогава той отива в дясно, защото на практика той тази колона всъщност е с размера вече на целия екран, защото сме казали call span на целия екран. И така, може да го позиционираме. Респективно, ако искаме да го позиционираме примерно център хоризонтал, позиционираме го център хоризонтал. Няма абсолютно никакъв проблем. Така че имаме си call spawn-овете, имаме си падингите, имаме си маржините, имаме и roll spawn-ове, между другото, които работят по абсолютно същия начин, както би трябвало да работят в една HTML таблица. Както, нали, може да комбинираме колони, така може да комбинираме редове, за да получим по-сериозни или по-интересни резултати. Така че, общо взето, това е grid layout. Значи, grid layout е нещо, което почти винаги трябва да обсъждате, да обмислите да го използвате. Значи Grid Layout е доста оптимизиран layout и общо взето и така, основните разработчици на Android, нали, Google и така нататък казват, че това е може би най-оптимизираният ми layout. Така че логиката за layoutите, ако ви трябва нещо супер елементарно и linear layout отговаря на изискванията, ползвате linear layout. След това почвате да мислите дали Grid Layout може да ви свърши някаква работа. Ако Grid Layout не може да ви свърши работа, отивате на Relative Layout. Ако Relative Layout не може да ви свърши работа, тогава започвате да правите комбинации между съответните layout и да имбедвате. Примерно в Linear Layout да сложите Grid Layout и така нататък и така нататък. А Table Layout не го споменах, защото то е за точно специфични случаи и там ако ви трябва, вие ще си го използвате. Така че това е по отношение на Grid Layout. Доста неща могат да се кажат още за него, но това е базовата концепция. Като си поиграете малко с него, ще го разберете. С няколко думи да припомня това, което трябва да запомните. Трябва задължително да определим колко са броя на колоните, които искаме да използваме, иначе Grid Layout започва да се държи много подобно на Relative Layout, но не е хубаво да разчитаме на тази функционалност, защото може да станат грешки. Определянето на елемент, къде се намира елемент, в коя колона става благодарение на параметрите Layout Column и Layout Row. Просто задаваме първа, втора, трета, пета. Може спокойно да се използваме Gravity, център, лефт и така нататък да позиционираме елемента в съответната клетка, но само единствено в клетката. Имаме column span и row span, за да може да направим по-сложни таблични дизайни или по-сложен layout. Разбира се, когато направим call span и row span, гравитито също си работи. Паддинги, марджини, секвит, кью и чудеси си работят без абсолютно никакъв проблем. Така че grid layout е нещо, ако ще разработвате на версия 4 нагоре вашето приложение, определено се заслужава да обмислите и да използвате там, където наистина мислите, че ви върши някаква работа. Мисля, че това е достатъчно. Очакваме ви в следващия урок. До скоро!